Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Преди да започна, искам да ви кажа, че вече имам arm stand за микрофона и shock mount и се надявам клавиатурата да не се чува толкова. Ето, мога да го покажа. По принцип съм го сложил така, че да не се вижда, защото е по-добре да се виждам само аз. Освен това, искам да се извиня на хората, които не останаха доволни от вчерашния клип. Не бяха кой знае колко, но все пак имаше такива. Изрязах доста от клипа наистина, но това го направих, понеже нямаше нищо впечатляващо от играта и прецених, че ще бъде по-яко да ви оставя само интересните моменти. Освен това, няколко човека бяха написали, че се ригавя. Ами не е така, просто се опитах да развеселя малко обстановката, понеже играта беше наистина скучна в началото. А сега Томас има нужда от малко помощ. Здравей, дъщеричката ми е на 3 години и се нуждае от своя собствена стая. В момента ние живеем в къща с две стаи, но едната стая е достатъчно голяма, за да се раздели на две. Така че трябва да построя средна спалня. Двете стаи трябва да имат врати към коридора моя. Тя се нуждае от ново легло, да сменя бебешкото легло с ново. Ето, че вече съм в къщата, горе в дясно виждате коя стена трябва да бутна и това с зеленото е стената, която трябва да построя. Ами вадим чука и започваме! Винаги първите два удара са най-яки. Леле мале, ето го и леглото. Олеле, ще има бая да си почукам. Ето, че старата стена вече е бутната и сега се захващаме с новата, но това ще отнеме малко време, понеже процесът е малко бавен. Ето, че вече стената е издигната. Сега е време да махна това легло. След което трябва малко да подредя, така че да има място къде да сложа новото легло. Ами, ще сложа тази масичка ето тук във ъгъла. Махам и сточето там. Ще го сложа ето тук. Ами, този шкаф също ще го разкарам от там. Него ще го сложа ето тук във ъгъла. Оле-ле, играчките паднаха. Трябва тях да ги местя сега. Ами, имам проблем с това блокче. То не иска да се разкара. Пише ми, че няма място. Демит, това е просто блок. Разкарай се! Време да закупим и леглото, но да видим къде ще го поставим, понеже този блок не ми позволява да го сложа точно върху него май, но ето тук е добре и ние сме готови. В следващата къща трябва да боядисаме 4 стаи и да премахнем буклука. Така че може би сега ще бъде малко стряскащо положението в първата стая, която ще отворя. Ами за мой късмет не. Добре, къде има буклук? Я да видим, тук е чисто. Ами, тук има някъде буклук. Но аз не виждам къде е. Започвам с първата стая, която трябва да бъде боядисана в светло-синьо. И 100% сме готови с тази стая, така че мога да излизам. Тази тук пък трябва да бъде боядисано в светло лимонено жълто, така че да се захващаме.
Хоп, ето че вече сме готови и с коридорът. Тази стая пък трябва да бъде боядисана с прасковен цвят. Проблемът в нея обаче е, че никъде не виждам къде има боклук. Еми, на 96% съм готов, обаче няма да го правя на 100%, понеже тук светлината е много бъгава и ето че чак сега малко се поуправи и се измъчих, така че ще я оставя така. В следващата стая трябва да използвам абсолютно същия цвят, не знам защо, но на мен така ми харесва повече. Готови с абсолютно всичко, само че не знам тук какъв боклук трябва да изхвърля, за това просто ще приключа с тази къща. В третата къща имаме малко повече работа. Както виждате, трябва да боядисаме 4 стаи, да преподредим и сложим нови уреди в 4 стаи, да подобря 41 стени и да монтирам нови устройства. Мама мия, тук стените изглеждат ужасяващо. Започвам с разрушаването на ето тази стена. След като бутнах стената, трябва да се отърва от старата кухня и не, не това. Така. Сега се захващам лека полека с стените, ще ги боядисам пак ето така през едно, само че се надявам този път да не пропусна някъде. Ето че сме готови с боята, мисля, че така това място стана доста по-уютно. Сега трябва да монтирам едно радиаторче ето тук. След което, опа, това обаче ми пречи, демит. Как да прекъсна така? О, не, радиаторът изтече! О, какво направих? Така, чакайте да почиста. Ами, ще изтече много ясно, то като не съм завъртял това, но тъпия диван ми пречеше да го завъртя. И готово. Това не ми се беше случвало до сега, не знаех, че е и възможно, играта е направена доста яка. Така, готови сме с радиаторът, сега трябва да монтирам още няколко неща и да премахна 4 old fashioned неща. Боже, добре, че имам фенерче, понеже тук е непрогледна тъмница. Така, първо реших да сложа ключ, за да светне лампата, след което ще боядисам, пък после ще мисля какво трябва да сложа там. Ето че с боята приключих доста бързичко. Ами Мивка, какво може да е било то? Така, дайте да го закрепим сега. Това и бутаме сега тези тук, леле мале, много простоти трябва да се навъртят за една мивка.
До сега не съм виждал как става наистина процеса, но ми се струва доста як. Така, това, сега пък това и от другата страна по същия начин. Вау! Тази игра ще ме накара да си разглобя мивката. Слагаме това, това. Сега. Аха, да. Бум, бум. Чакайте, това трябва да се завърти. Това също. И сме готови. Мале, последната стая е наистина потискаща. Тук трябва да продам всичко. Леле, мале, това, това, това. А, не само това трябва да оставям. Освен това трябва да пребоядисам и да монтирам едно устройство, което е радиатор. Започвам с него и аз не знам защо, майсте ще ми е по-лесно първо да боядисам, но няма значение, така реших. Слагаме го. Стените този път ще ги направя през две, не през едно, за да е малко по-различно от останалите стаи. Имаме още неща за продаване. След като завърша с поредицата на тази игра, имам чувството, че аз след това сам ще си направя къща. Ама наистина, не в играта, понеже научих абсолютно всичко. Радиаторчета, мивки, глупости, само туалетната нямам много желание да я правя аз. Ето че сме готови с тази стая, мисля, че това е най-добрата комбинация до момента, която играта ми е казвала да направя и наистина ми харесва. Тази комбинация също не е зле, тук съм оплескал малко, но няма кой да го поправя, всъщност ще го правя, нека му е готино на човека. Така, и готово! За това нещо ние ще получим цели $5700 и с тази мисия приключвам днешният клип. Точно 1 час вече записвам, надявам се клипът да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!